Семкови овощни видове, част 2. Продължение на лекцията. Вредители по семковите видове. Първи вредител – хоботник. Няколко вида хоботници могат да вредят, като на всичките вреди възрастното насекомо и ларвата. Възрастните бръмбари унищожават плодните и листни пъпчици, а ларвите унищожават цветните части на плодните пъпчици, цветовете и плодчетата. Пряко, навърху самия плод. Ябълковия златист хоботник от снимката напада ябълка и круша, но може да нападне и други овошки, т.е. той е полифак. Храни се с различни растения. Напада и костилкови, като череша, слива, кайсия. Така, следващ вредител, с който ще ни се наложи да се съобразяваме и да вземаме мерки по семковите овощни видове, е ябълковия плодов червей. Доста сериозен проблем би могъл да създаде той. Има 2 поколения годишно. Зимува като гъсеница в пукнатините на ствола, най-вече на ябълките, плюс може да останат гъсенички в областта на кореновата шийка и в скелетните клони, по-големите нагоре също. Първото поколение се излюпва началото до средата на април при условията на Южна България и 15-20 дни по-късно в Северна България.